Здравейте на всички, мили йога приятели! Аз съм Елица Гърбева и съм йога преподавател и движенческата половина в нашето невероятно дуо. Днес ще ви покажа едно упражнение за отваряне на чакрите на ръцете, защото в дланите ни всъщност има канали за всяка една чакра, за всеки един енергиен център и точно заради това работата с ръце е лечебна. Предполагам, че всеки един от вас го е изпитвал, дори несъзнателно, когато нещо ни боли, си слагаме ръката или молим партньора, близкия ни човек да си постави ръката на мястото на болката. Така че определено ръцете са лечебни, в рейки се използват също дланите, просто няма допир, но от тук, от тези канали всъщност протича енергията. Това упражнение го правя сега и ви го показвам, за да ви напомня за нашия ретрит пробуждане на чакровия потенциал, който ще се осъществи от 17 до 21 април в село Киселчово, което е близо до Смолян, в къщата за гости Хвърчило, която е реновирана стара къща, плевнята е направена на зала и наистина е невероятна. В този ретрит всъщност ще съчетаем йога и техники от енергийната психология, минавайки през всяка една чакра, за да може да освободим натрупани болки там, да освободим блокажи и наистина да пробудим нашия чакров потенциал, тръгвайки отдолу и стигайки догоре. Сега, започваме с нашето упражнение. С тази цел е необходимо да стъпим на ширината на таза и да разтъркаме за момент ръце. Изпъваме двете ръце напред, дясната длан гледа надолу, лявата гледа нагоре и 20 пъти свиваме и отпускаме бързо. Когато ги направим, обръщаме дланите и отново 20 пъти свиваме и отпускаме. Аз забравих да броя, така че горе-долу на усет. Когато ги направим, затваряме очи и ръцете ни са горе-долу на ширината на раменете. Съсредоточаваме се и усещаме как сякаш между тях тече една невидима енергия и целта е да започнем да ги приближаваме една към друга. При мен се усеща като магнит. И да усетим как тази енергия протича между ръцете ни. Може дори да се усети като въртящ се диск. При мен наистина е като магнит. Сякаш не движа аз сама ръцете си, ами просто те се привличат една друга. Нека отново да загреем ръцете. И сега, за кратко, всеки един от нас в тишина да усети какво усеща. При мен наистина усещането е като магнит, което е много интересно. Приветствам ви да пробвате това упражнение и да напишете долу в коментарите какво усещате вие. Може да го правите колкото пъти искате и с каквато продължителност искате. Във всеки един момент, в който отслабнат усещанията, отново просто загряваме ръцете. С така загрети ръце можем да минем през всяка една част от тялото, която усещаме, че има нужда от допир, от лечение, от отпускане, защото действа точно така. Оставям ви линк в описанието
за нашия ретрит. Имаме специална цена "Доведи свой близък" за всички хора, които искат да дойдат с партньорите си, с приятел, с роднина, с съмишленик, с родна душа, с която да преминат заедно през този процес. Благодаря ви от сърце и пожелавам един чудесен ден!